отиваме в Бургас, където гостува първата експозиция на старинни коледни играчки. Изложбата е от Австрийския музей Тиха нощ, носещ името на знаковата и най-известна коледна песен, преведена на над 300 езика. Дали традицията в Австрия прилича на тази у нас в украсите, да видим в репортажа на Елена Танева. Тези изящни коледни играчки от Австрия на възраст над 100 години са изобретени от различни занаечии в частни домове и работилнички. Всяка от тях има различна история, дали е била коледен подарък или красила елха или прозорец през годините, оцеляла във времето, за да се превърне днес в експонат от миналото. Повечето истории не се отнасят просто за Коледа и за това как се е родил Христос. Повечето истории са за това как хората показват любовта си. Гостуването на австрийските коледни старинни декорации идват за първи път у нас, след като България гостува в алпийския туристически град Ваграен със своя изложба. Всички тези коледни украшения се съхраняват в музей Тиха нощ във Ваграен, роден град на композитора Джозеф Мор, сътворил знаковата Тиха нощ, Свята нощ. Сред най-важното място за елхата е за ангелите, символ на благата вест. А всичко около Коледа и Австрия има дълга традиция, описана в стари коледни книги, също запазени през годините като експонати. Това е време за Рождество и в продължение на много седмици хората подготвят специална храна, подготвят домовете си за Коледа и всичко това е написано как трябва да украсим дома си, как да подготвим коледната елха. Това е наистина нещо специално. Сред най-старите играчки са малки фигурки на хора в коледни одежди от края на 19 век, време в което в България Коледа има различна визия. Нашата традиция е малко по-различна. Всички християнски народи очакват появата на и получаването на благата вест в българската традиция. Благата вест се носи от коледарите и при нас украсата всъщност е по-друга, символизираща, разбира се, същите неща като благополучие, като здраве и берекет. Може би в началото на 20 век под влияние на Западна Европа навлиза вече и този тип украса в градските домове. Първата коледна елха у нас грейва през 1877 година, но все още не е наложена като коледно украшение. Но както при австрийските коледни играчки, така и у нас, за декорациите се използват естествени материали. Вълна, семена, дърво, куприна, дори сушено тесто. Това са едни много интересни играчки, които илюстрират културата на празнуване на Коледа в Австрия. Това е нещо много традиционно, изключително традиционно там. Това са украси за ЛХ, за дом, по различни там камина и т.н. Но трябва да кажем, че в България подобни играчки не са се правили в традиционната култура на българина. Това е непознато. При австрийските украси откриваме семена, царевица и мотиви от борови шишарки, направени през миналия век. Коледните украшения у нас също са от естествени материали, но са предимно по сурва на традиционната дрянова сурвачка или по калпаците на коледарите. Пуканки, семена, сушени плодове, вълнени връвки, сушена люта чушка и различни нанизи семена в различните краища на България. Защото Коледа, да, това е най-големия празник, но той е съпъстван от много други празници, които са преди това. Първо това е Света Варвара, Свети Никола, нали, фактически Свети Никола, знаете, че е първообраза на дядо Коледа, който е много тачен в така на запад, Игнажден, Бъдни вечер и вече самото Рождество. Коледната трапеза на България обаче е значително по-богата, смятат учените. За разлика от щолен и коледна пуйка, в България традицията е по Коледа трапезата да е с определен брой постни ястия, с редица ритуали, характерни за различните краища и региони, обхващащи цяла поредица от дни и символика. Безспорно символиката е еднаква, защото тя е за мир, благодат и светлина, в основата на цялата християнска вяра. За твоя ден от Бургас, Елена Танева. Сега отиваме в Оксфорд.